Здравейте! Днес ще се учим да правим нисък пълнеж. Ниският пълнеж е основна бримка в плетенето на една кука, която се използва за по-стегнати плетки и за направата на играчки. Как се прави нисък пълнеж? За целта забиваме куката отпред-назад, намятаме веднъж, намятаме втори път и изкарваме през двете бримки. Нека го направим отново. Забиваме куката отпред-назад и правим една наметка. Изкарваме получената бримка, след което намятаме и изкарваме през двете бримки. И отново, за практика, забиваме куката отпред-назад, изваждаме отпред бримката, след което намятаме и изваждаме през двете бримки. Нека го направим още няколко пъти. С практиката това става бързо и лесно. Една от най-красивите изтегнати бримки. Един последен път. Забиваме куката в дупката отпред. Намятаме веднъж и изваждаме отпред. След което намятаме втори път и изваждаме през двете бримки. Току-що се научихте да плетете нисък пълнеж.